Ще са двата отбора. 6 победи, 1 равенство и 2 поражения до тук през кампанията. Заради по-добрата си голова разлика Черно море е пред Локомотив Пловдив. При победа днес Черно море или Локомотив Пловдив поне временно могат да се изравнят по точки с водачите в класирането. Продължаващата липса по-скоро на футболисти за Локомотив Пловдив. Шанс сега за Матиас Куриор. Спасяване на Хоркаш. Направи Стефан Велев. Ще поднови играта. Още веднъж начина, по който топката стигна до Матиас Куриор. Имаше късмет Динко Хоркаш, че ударът на Куриор бе насочен право във вратаря. Разбира се, ако това бе попадение. Доста един упорства в средата на терена. Това изглежда напълно в рамките на очакваното. Сега добър пас към Петър Витанов. Той надясно. Възможно за Локомотив 1-0. Бабакар Дион извежда черно-белите напред в резултата. Минутата 12-та. А Локомотив побежда. Локомотив Пловдив се възползва от факта, че Черно море не беше подготвен за ситуацията. Забележете огромното пространство пред защитата на Черно море, което е оставено празно. Там, където бе изпратена топката към Петър Витанов, нямаше нито един състезател в синьо, който да противодейства. Чудесен поглед от Димитър Илиев, асистенция на Петър Витанов и попадение на Бабакар Дион. Много хубаво Бабакар Дион с първото докосване успя да овладее топката с второто, да насочи неспасяемо за Иван Дюгеров. Но тук освен добра... Центрирана в наказателното поле, удар с глава, топката минава над врата за Мимито. Куриор. Мазир Сула, добър пас към Закария Бенша. Шанс за Черно море, Бенша, топката е встрани от вратата. Много добре успя Динко Хорк. Хубава акция от моряците с по едно докосване. И ето тук начина, по който Динко Хоркаш тръгна да скъсява ъгъла. Забави се Закария Бенша с удара. Но това е момент, който може да вдъхнови Черно море. Павлов. Димитър Илиев. Карагерен добре, овладя Бирсет Карагерен. 2-0 за Локомотив. Минутата 59-та, дали тук Локомотив не нанася съкрушителен удар по амбициите на Черно море. Страхотно овладяване от Бирсент Карагерен и след това завършващия изстрел беше от много високо ниво за радост на черно-белите привърженици. Гол и асистенция за Бабакар Дион. Много добър поглед демонстрира Бабакар Дион. Локомотив вече има много сериозен аванс в резултата. 2-0 в полза на домакините. И от тук нататък Черно море, струва ми се, ще се нуждае от нещо много специално, за да не загуби срещата. Локомотив отново атакува. 3 срещу 2. Това ли ще бъде съкрушителният момент за Локомотив Пловдив? Симулация е отсъдена при опита на Живко Атанасов да изчисти топката от краката. На Матеос да Силва.
Живко Атанасов посегна за топката. Матеус да Силва. Не съм сигурен, че... А сега ситуацията ще бъде преразгледана с ВАР. Поне за мен Живко Атанасов... Тук струва ми се Локомотив ще получи възможност да увели... Точно това обяснява Никола Попов на Живко Атанасов, че не е играл с топката. Няма жълт картон за Матеус да Силва, съвсем нормално. Димитър Илиев се засилва, копна топката зад Иван Диогеров, 3-0 в полза на Локомотив. Страхотно изпълнение от страна на капитана на черно-белите. Споменах ви за това, че не са много случаите, в които Димитър Илиев пропуска. Чудесно изпълнение на Димитър Илиев. Стил Паренка за капитана на Локомотив, никакъв шанс за Иван Диогеров, след като вече беше тръгнал в десния ъгъл. 3-0 за Локомотив. И вечерта за Черно море се очертава доста, доста тежка. А Локомотив е на път да се изравни с лидерите в класирането. Лудогорец и ЦСКА с оговорката, че Локомотив ще изигра. Шанса за моряците. Изстрел на Василев, спасяване на Динкота да играят гостите. Но отново, въпреки всичко, Динко Хоркър бъде отбраната на черно-белите. Исмаил Иса влиза в наказателното поле и са ново спасяване на Динко Хоркаш и отново в развитието на ситуацията и тогава да маркират подобни засади. Тази среща. Тук центрирането към Живко Атанасов, спасяване още едно от Хоркаш. Чудесно спасяване от Динко Хоркаш. Много трудна ситуация. Още по-бърза стана топката след контакта.